нека отново ние, българите, заявим нашата воля за мир. Искам да кажа, че тези 14 пъти са именно от нашата инициатива гражданска за суверенитет на България и държавите по света. Защото ние, българите, един път завинаги трябва да разберем, че трябва да сме заедно. Трябва единение, трябва сила, а не партии. Партиите видяхме докъде ни доведоха. Те унищожиха българщината. Те унищожиха силата ни. Затова аз призовавам всички българи на единение. И както каза този ден кмета на Панагюрище, който е мой родственик, каза следното. Братя българи, сега е момента на единение. И на никой не трябва да позволим да бъде отвън и да ни управлява. Затова партиите, искам да ви кажа, са проводници на чужди интереси. Те са част от схемата на демонизма, част от схемата на управление външно на България. Бъдете българи, бъдете силата на вътрешния си глас, бъдете със съвестта си, бъдете силата на Божията промисъл, защото вие го можете, вие го носите. Най-старият народ сте на земята, най-силната енергия носите в себе си. И никой, и на никой не сме позволили. Тези, които днес се опитват отново да хвърлят човечеството във война, ние ще ги спрем. И знаете ли защо ще ги спрем? Защото това, което ни е дадено по задължение и мисия, е именно нашата вяра и любов между нас, българите, и по света за всички народи. Винаги човечеството, когато е било изправено пред най-тежките моменти от своя живот, като души дошли на земята, ние, българите, сме им помагали да се издигнат, да добият своята сила и любов. И затова ви казвам, българи, българи, значи издигнат духовно човек, и на никой няма да позволим да посегне на нашата земя, а и на майката земя като цяло. Защото е настанало време ние да подкрепим нашите братя по кръв и по дух, и Русия на никой няма да я дадем, защото българина духовно пази своите братя. Напред, братя!